Много благодаря, госпожо председател. Ще говоря на майчин си български език. Хващам се за това, което каза представителя на Европейската комисия за проблемите на сигурните и безопасните паркинги в Европа. Първият проблем е, че такива липсват. Там, където има паркинги, са нито сигурни, нито безопасни. Откраднатото гориво е най-малкият проблем, с който се сблъскват нашите шофьори. Често пъти те са обект и на нападения от мигранти, които без тяхното знание се качват на техните камиони, което води до осъдителни присъди за невинни хора. На всичкото отгоре, за съжаление, се стига и до най-крайни случаи, в които се стига до загуба на живот на работното място на тези хора. Представете си какво би се случило, ако такова нападение се случи на работното място на който и да е друг човек, да не говорим тук в Европейския парламент или въобще някъде другаде, където си отишъл да изкараш хляба си. Нещо друго. Опашките по граници са нещо кошмарно. Те са факт и в Европейския съюз, и в Румъния, и в България, и в Унгария, да не говорим за Сърбия и за Хърватия. По 2 дни чакане на границите, без туалетна, без санитарни възли, без вода, без храна, това е нещо, което не можем да допуснем. Има 2 неща, които трябва да направим веднага. Първо, да спрем опашките, второ, полиция на паркингите задължително. Или полиция, която да пази хората, или с европейски пари да построим нови паркинги, или да спрем да глобяваме хората, че не паркират на паркинги, както ги задължаваме при положение, че ги няма. Не могат да съществуват едновременно всички тези неща. Благодаря ви.